Йоу, здравейте, пак съм аз. В малко различна стая съм, но това няма никакво значение. Здравейте в новото видео, първото фитнес видео, първото видео като цяло в канала. В това видео ще видите тренировка на гърди, трицепс и рамо. Въпреки че рамото не го заснех, ще видите защо, просто нямаше къде да сложа камерата. Забих. И така, пичове, започваме с лежанка, първа серия, 50 кг. Лично аз загрявам с 20 кг и 50-ката ми е първа загрявачна, но тъй като имам лек контузия на лявото рамо, реших този път да използвам реших този път направо да започвам с 50-ката като първа серия. Да, 10 повторения. Става. Така, продължаваме напред. Втора серия с 60 кг направих 8 повторения, като 8-то малко ми натежа, но все пак успях да го направя. Тук камерата малко си сменя светлината, което лично мен ме дразни, надявам се за вас да не е кой знае какъв проблем, но тази втора серия влезе actually доста добре. И последната серия от лежанката с 70 кг направих 6 повторения. Ето как излязоха. И така продължаваме с следващото упражнение, а именно вдигната лежанка с дъмбели. Лично аз го предпочитам повече от това с лост, защото, как да кажа, тук може да контролираме дъмбелите си, т.е. трябва да се научим да ги контролираме, можем да се научим да ги контролираме, а и тежестта тук е 20 кг, мисля, че е на това видео, защото бях направил една серия с 18, но забравих да я снимам, признавам. И да, затова ето с 20, втора работна серия, след малко следва и трета. Ето я и третата и последна серия. Да, преди малко казах, че съм правил с 20 кг, объркал съм се. Първата серия, която не съм заснел, е била с 20, след това с 22 и тази е с 24. Тук направих, мисля, че 6 повторения пълни и седмото, нека просто не го коментираме. Вижте какво се случи. Буквално ръката ми изглеждаше все едно съм си наклонил някоя чаша да пия вода, примерно. И така директно преминаваме към трицепса. Пропуснах две упражнения, едно от които Pec Deck Flies, другото Lateral Raise. Lateral Race просто нямаше къде да сложа камерата. Трицеп pushdown с V-бара виждате на вашите екрани. Направих 3 такива серии, просто другите не излязоха добре на камерата, нямаше хубава светлина и да. Нека си затворим очите за формата накрая, нали? Да, благодаря. Така дойде време и за последното упражнение, а именно френско с дъмбел. Еквивалента на това е Skull Crusher на пейка легнал с Lost, но аз лично предпочитам това, защото не знам защо actually, но ми харесва повече. Направих 3 серии с 20 кг. Братлето просто реши да мине от никъде. Направих 3 серии с 20 кг и мисля, че се справих доста добре тази тренировка, защото лежанката тръгна добре и оттам всичко наистина беше супер, нямах затруднения. Може би малко им беше тежко заради рамото, но да, всичко друго беше окей. Ето ни на финалната права, почти сме готови вече и с кардиото. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, харесайте видеото, абонирайте се, коментирайте ако искате, споделяйте, да стигне до повече хора. И да, това е от мен. Чао!